Добре дошли в това видео, където реших да уважа искането на Божидар Михайлов за геймърска PC конфигурация с бюджет от около 500 лева, като той иска да играе на нея само League of Legends на средни настройки с около 60 FPS, което е според мен напълно постижимо. Отново се насочваме към бюджетния клас геймърски компютри, понеже не всеки може да си позволи някаква супер скъпа конфигурация, но само да се изпълни абсолютно всички от 400 до 1000 лева и ще почнем вече с по-скъпите от 1200 и 500 и 600 и 2000 лева. Но нека да започваме с нашия процесор, който отново е на Intel Dual Core G4040 на 3,3 ГГц. Това е Pentium процесор, който ще е напълно достатъчен, за да играете Лига и може би CS и Minecraft. Той е от най-новото 6-то поколение процесори, а именно Skylake, с най-новите сокети 1151 и изисква DDR4 RAM, за да функционира с пълния си капацитет. Продължаваме напред с видеокарта, която отново е бюджетно решение на Sapphire, а именно Radeon R7 250 с 2 ГБ GDDR5, 128 бита с PCI Express слот. Това е една изключително хубава видеокарта и макар че от по-стар модел все пак имаме 2 ГБ DDR5 за 128 бита, което ще ни е напълно достатъчно да подкараме Лига дори на максимални настройки с може би над 100 FPS при късмет, и ако компютъра се почиства редовно, предвид на 2-3 месеца веднъж, той ще си е достатъчно мощен и няма да имате никакви проблеми с по-леки заглавия, както казах, League of Legends, CS и Minecraft. Нещо по-специфично, разполагаме само с 3 слота, тя е все пак с вентилатор, т.е. имаме активно охлаждане над радиатора. Отново има радиатор, който тук не се вижда много хубаво, дали има повече снимки? Не, но ето тук можете да видите, това металното е нейният радиатор и има активно охлаждане, т.е. това е вентилатор. И имаме HDMI, DVI-D и това, ако не бъркаме, VGA, не съм сигурен. Нека продължим с нашата донападка, която не е абсолютно нищо особено. Това е най-ефтината донападка, която успях да намеря. ASRock H110M DGS. Най-обикновената донападка, поддържаща DDR4 RAM памет с 2 слота за RAM и един PCI Express слот. Малко по-добре да я видим. Ето има се дори пасивно охлаждане, което нищо повече не ви трябва за донападка, освен пасивно охлаждане. Имаме 4 SATA порта, ето ги тук е PCI Express слота, тук са двата DDR4 слота за RAM памет и това тук 1151 сокета. Дъната платка разполага с стандартните 2 порта за клавиатура и за мишка от старите, като не вярвам някой да ги ползва. 2 USB 3.0, 4 USB 2.0, LAN порт и стандартните за микрофон, слушалки и тонклони. Продължаваме напред с рамта, с нашата RAM памет, която е Kingston 4 ГБ DDR4 на 2133 МГц. 2133 МГц с този процесор и тази видеокарта е абсурд да стигнете, но все пак ако случайно ги стигнете, те ги има за да ги поддържат. Както казахме, 4 ГБ, което ще е напълно достатъчно за тези игри и все пак имаме бъдещия апгрейд към 8 ГБ, което вече за този компютър ще му е предостатъчно. Както видяхме, DDR4, Kingston, което си е много добра марка. Имаме пасивно охлаждане, което е тази черна плочка отгоре, така че рамта да не прегрява, макар че не съм чувал хора с Pentium и Sapphire R7 250 да имат проблеми с прегряваща RAM памет, но все пак добре се да имате охлаждане. Нека продължим напред с нашия хард диск, който е Western Digital 250 ГБ с 8 МБ кеш, 7200 оборота в минута, SATA 2. Това е всичко, от което се нуждаете. 250 ГБ за по-леките игри, които колкото по-лека е играта, толкова по-малко гигабайти иска, така че 250 ГБ ще ви е напълно достатъчно, като все пак казахме, че имаме 4 слота, така че му да сложите до още 3 хард диска, каквито си искате, и ако случайно това не ви стига след време, може да си купите примерно още един такъв или някой по-скъп, като се съберете пари. Това иначе ще ви е напълно достатъчно. Единственото, което не ми харесва е, че е SATA 2, но тук гледаме бюджет и нищо друго, освен бюджет, все пак да може да играем Лига.
Това ще ни е напълно достатъчно. Продължаваме напред с... Продължаваме напред с нашето захранване, което отново е на Cooler Master Omega 450 вата. Cooler Master е, т.е. си е сигурна марка. 450 вата едва ли ще докара повече от 400 вата. Но все пак дори 200 вата биха ни били напълно достатъчно за това, за този процесор, който харчи около 60 вата, и тази карта, която харчи около 100-150 вата, да кажем. Това не харчи повече от 50. Това тук не знам колко харчи. Да, така че това ще ни е напълно достатъчно, а дори е марково Cooler Master Omega. И стигнахме до последната част, която отново не е нищо особено, това е най-ефтината кутия, която успях да намеря Deluxe DC 610. Както виждате, това е най-продаваната кутия, която е малко странно, понеже това е най-ефтината възможна кутия. Но какво да правим, тя не е много се купува, тя е всичко, от което се нуждаем. Има си странични вентилатори, задни вентилатори и един преден, ако не бъркам. Имаме си две USB 2.0 и стандартните жакове за микрофон и слушалки. И разполагаме също с два слота за 5,2 инчови устройства, т.е. DVD записвачка, карт ридер или, ако искате, фан контролер, който не вярвам на толкова ефтин компютър да има смисъл. Но нека сега поговорим за игрите, които може да играете. Както казахме, със сигурност Лига, Minecraft, CS, дори CSGO. Като казвам CS, имам предвид CS 1.6, но все пак и CSGO ще можете да подкарате. Ще можете да играете дори някои по-нови игри на минимални детайли. Така че винаги имате опция да играете много игри. Както казахме, ако се почиства и му се сменя термопастата на около 3 до 4 месеца, той ще бъде едно перфектно PC. Аз не съм голям фен на League of Legends, пробвал съм я, не ми харесва чак толкова много, но съм сигурен, че това ще може да я подкара. Нещо друго? Не. Това беше всичко от мен. Не забравяйте да лайкнете клипа, да се сабскрайбнете, да пишете коментари какви конфигурации искате да виждате, какви части. Скоро ще мога да правя и геймплей видеота, както и ревюта на някои компютърни компоненти. Не кой знае колко, ама все пак ще може да направим. Както ще правя много ревюта на игри, понеже имам много игри, които са много малко играни, а на мен лично много ми харесват и желая да ги споделя с вас. Както пише под всеки клип и в канала ми описанието, че при 100 абоната правим Room Tour. Сега, ако не бъркам, сме на 86 абоната, така че остават ни съвсем мъничко, само 14 абоната, и ще ви покажа моята стая, но ще трябва малко да я почистя, защото сега не е в пълния си блясък, но ще ви покажа моята стая, компютъра и всичко как седи, и да ги видите. Да. Това е всичко от мен, довиждане и до скоро!